Здравейте, аз съм Ивелин Димитров, това е поредицата за нула време и днес ви представям видеото седмичен тест за 7 клас номер 2. Тези седмични тестове всъщност не означават, че всяка седмица ще пускам тестове, а означава, че с един тест на седмица вие ще успеете да установите какви са пропуските ви или кои са силните ви страни, за да знаете как да се подготвите отлично както за изпитвания по български език и литература в училище, така и за предстоящия изпит за национално външно оценяване в 7 клас. Надявам се, че видеото ще ви бъде полезно. Тук ще разгледаме няколко задачи по български език и по литература. Ще видим какви са спецификите на различните видове задачи. Те няма да бъдат напълно по модела за външно оценяване в 7 клас, но по-скоро ще ни помогнат малко да се ориентираме спрямо различния учебен материал в различните аспекти на сроковете на 7 клас. По литература има и творби от 6 и 5 клас, за да може да си ги припомните също. А в слайдовете тук съм посочил и някои видеа от моите, които могат да ви бъдат полезни за преговора. Така че надявам се, че видеото ще ви допадне, както на вас, така и на вашите приятели, съученици, учители. Нека да започнем да решаваме задачите, а в последствие, ако видеото ви хареса, ще се радвам да видя коментари и да го препратите на свои съученици, приятели, близки и учители. Да започнем с първата задача. С коя от думите може да се замени подчертаната дума в изречението, така че смисълът да остане същият? Изречението е следното. Най-сетне се установи причината за проблема, а подчертаната дума е установи. С коя дума може да се замести думата установи от следните, без да се променя смисъла на изречението? По точка А. Разбра. Т.е. най-сетне се разбра причината за проблема. Или Б. Отстрани. Най-сетне се отстрани причината за проблема. В. Промени. Най-сетне се промени причината за проблема. Или Г. Преосмисли. Най-сетне се преосмисли причината за проблема. Коя от подточките най-много съответства на смисъла на подчертаната дума? Давам няколко секунди. По-досетливите от вас вече успяха да отговорят правилно. Разбира се, по точка А най-сетне се разбра причината за проблема. Тази задача, подобна задача всъщност има и на изпита и тя тества възможността за боравене с синоними. Може условието да бъде с коя дума може да се замени или с коя от думите не може да се замени. Тоест или се търси коя от думите е синоним, или се търси коя от думите не е синоним на подчертаната дума. Но условието обикновено е формулирано по този начин. Тоест не се пита обикновено коя от думите е синоним, а с коя дума може да се замени. Имайте го предвид, това обикновено е 5-6 задача в изпита за национално външно оценяване. Успяхме да се справим с тази задача, продължаваме напред с втора. Свържете всяка глаголна форма с нейния вид, като тук от лявата страна виждаме глаголните форми, а от дясната видовете и съм сложил една табличка, която да попълним с буквички срещу цифрите. Ето номер 1 е бяхме разбрали, номер 2 е биха дошли, номер 3 е влез и номер 4 е бил разбрал. Тук нарочно избрах бяхме разбрали и бил разбрал, за да се види колко близко изглеждат една до друга думите, но какво различно значение носят и да можем да ги свържим подходящо с вида. А по точка ще бъде преизказна глаголна форма, Б по точка изявително наклонение, В по точка повелително наклонение и Г по точка условно наклонение. Давам няколко секунди да помислите и след малко ще дам верните отговори. Като тук бих желал да кажа, че който от вас иска да си припомни глаголните времена и наклонения, може да види видеото ми, което се казва Глаголни времена и наклонения в YouTube канала Ивелин Димитров и да си ги припомните в рамките на по-малко от 10 минути, да видите какви са спецификите. Буквално един отличен преговор преди предстоящ тест или преди предстоящо НВО. Можете да го видите, дори за ученици в 6 клас е подходящо до там, докъдето се стига за наклоненията, защото наклоненията се учат в 7 клас, докато времената се учат в 6. Така че един подходящ преговор както за вас, така и за ваши приятели, 6-класници и 7-класници. Може да го изпратите и на учителя си по български език и литература, защото може да го намери за полезно това видео.
И се надявам, че сте успели да помислите. Ако не сте успели да разсъждавате, спрете видеото сега, защото аз давам верните отговори след 3, 2, 1. Ето ги верните отговори. Номер 1, бяхме разбрали, е форма в изявително наклонение. Не забравяйте, че всички глаголни времена са форми за изявително наклонение. Тоест, тук глаголното време бяхме разбрали, всъщност сетихте ли се кое е? Я напишете в коментарите кое време бяхме разбрали, за да видим дали си го спомняте. Ако не, припомнете си с видеото глаголни времена и наклонения. Дайте да видим номер 2. Биха дошли. С биха се образува по точка Г условно наклонение. Аз бих направил нещо при дадени условия или при дадено обстоятелство. Т.е. глаголното време тук не е реално, както е при изявителното наклонение, а е хипотетично възможно при дадени обстоятелства. Следва влез. Тъй наречената глаголна заповед или команда се изразява чрез подточка В повелително наклонение. Точно това означава повелително наклонение, глаголна заповед. И номер 4, бил разбрал. Тук може би се ориентирахте доста лесно по формите на Л, Ла, Ло, Ли, че става въпрос за преизказна глаголна форма. Когато едно действие е представено под думите на неочевидец, т.е. човек, който не го е видял, ще кажем, той бил разбрал нещо подобно. Значи ние не сме видели, че той го е разбрал, а някой ни е казал, че той е разбрал, затова ние казваме, той бил разбрал нещо си. Надявам се, че сте успели да се подготвите отлично за времената и наклоненията и че сте отговорили вярно на този въпрос. Ако това е така, продължаваме напред. Ако не, имайте сериозно предвид да видите видеото за глаголни времена и наклонения. Ние гледаме трета задача, отново по български. В кое изречение сказуемото е съставно глаголно? Тук трябва да си припомните вид на сказуемото. По точка А. Не съм наясно с промените в правилника. Б. Вече година продължава да се работи по проекта. В. След 3 месеца щяха да се проведат изпитите на учениците. И Г. Някога разхождал ли си се в тесните улици на Копривщица? Даваме няколко секунди да помислите. В едно от изреченията сказуемото е съставно глаголно. Внимавайте, защото в някои от изреченията може отново да е съставно сказуемо, но не глаголно, а съставно именно. Ако не си спомняте как да определяме вид на сказуемото, така се казва и моето видео. Вид на сказуемото, всъщност те са 2 видеа. Едното е с обяснение, а другото е с упражнение, така че може да ги изгледате. Но ако си спомняте, сега ще покажем верния отговор кой и ще го коментираме. Ако си спомняте, може съвсем спокойно да превъртите малко напред и даваме отговора след 3, 2, 1. Верният отговор, разбира се, по точка Б. Вече година продължава да се работи по проекта. Съставното глаголно сказуемо, напомняме, се състои от 2 глагола, свързани с частицата да. Само че тези 2 глагола, всъщност един от тях трябва да е пълнозначен, както тук работи, нали, да се работи, а другия, първия глагол, трябва да показва някаква фаза, например начало, среда, продължаване, край, както тук продължава да се работи, т.е. глаголното действие е в процес на изпълнение. Другия вариант е тук да беше глагол от типа на може да се работи, трябва да се работи. В такива случаи казваме, че първия глагол е модален. В никоя от другите изречения сказуемото не е съставно глаголно. Например, в подточка А не съм наясно е съставно именно сказуемо. В подточка В щяха да се провеждат. Отново имаме да, само че тук щяха не е спомагателен глагол, т.е. той е спомагателен глагол, но е за бъдеще време в миналото. И тъй като не е нито модален, нито глагол за някаква фаза, начало, среда, край, то тогава щяха да се проведат, остава да бъде само просто глаголно сказуемо. А в Г по точка разхождал ли си се, разхождам се, разхождал ли си се е глагол в минало неопределено време, затова сказуемото отново е просто глаголно. Но най-добре за преговор на сказуемите вижте видеото, което се казва вид на сказуемото. Даже 2 видеа, едното за нови знания, другото за упражнение. Продължаваме с 4-та задача. Тук трябва да се поставят липсващите запетаи. Днес, на 19.04.2025 година, ще отсъствам от учебни занятия. Обстоятелството, което налага това, е участието ми в състезание, провеждащо се в друг град.
Дайте да видим ученикът, който е изпуснал запетаите, ние да му ги поставим тук и да обясним всяка запетая всъщност защо се поставя. Давам няколко секунди да помислите, преди да дам верните отговори и да ги коментираме, така че ако искате да поразсъждавате, спрете видеото сега, а ние ще дадем отговорите след няколко секунди и ще обясним за всяка една запетая защо е поставена. След 3, 2, 1. Първите две запетаи ограждат ограждат фразата на 19.04.2021 година. Това е обособена част, обособено обстоятелствено пояснение. Може да видите и видеото ми за обособените части, ако желаете. Там подробно са обяснени обособените части, как да ги разпознаваме и как да поставяме запетаи между тях. Тоест не между тях, а при тях. В случая 19.04.2025 година пояснява думата днес. И двете думи отговарят на един и същи въпрос. Кога? Затова втората фраза на 19.04.2025 година всъщност е обособена част и тя трябва да се огради от двете страни с запетаи. Тук не е правилно да поставим само едната запетая, а трябва да поставим и двете. И толкова са запетаите в първото изречение. Във второто изречение трета и четвърта запетая са сложени около което налага това. Тази фраза, всъщност то не е точно фраза, това е подчинено изречение, което разделя главното изречение на две части. Главното изречение е обстоятелството, е участието ми в състезание. А което налага това, се е вмъкнало някъде в простото изречение и е разделило главното изречение на две части. Поради тази причина ние трябва да го отделим с запетаи. В случая задължителната запетая е номер 4, а номер 3 тук е задължителна, но не винаги, когато подчинено изречение е в средата, трябва да слагаме запетая пред него. Ако искате да си припомните правилата за запетаите, вижте двете ми видеа. Едното видео се казва запетайни тайни и то е заключено само за членове, докато другото видео, видове сложни изречения, е достъпно за абсолютно всички, така че вижте го и него, там съм обяснил и правила за запетаи. Петата запетая, провеждащо се в друг град, дайте да поразсъждаваме какво отделя. Прости изречения или обособена част. Виждаме, че провеждащо се всъщност не е сказуемо, а е причастие, сегашно деятелно причастие. Затова, щом като в тази фраза, провеждащо се в друг град, няма сказуемо, то няма как тази фраза да е подчинено изречение, а тя е обособена част. Тя пояснява думата състезание и е обособено определение. Надявам се, че сте отговорили правилно и се надявам, че тези обяснения не са твърде сложни за вас. Ако са ви сложни, вижте и другите ми видеа, за да си обясните всъщност нещата, които не са ви ясни. Можете да драскате и коментари, аз с удоволствие ще отговарям, или да ми пишете в Instagram evelin.pl.dimitrov, като сериозно внимание обръщам на членове, но и на други хора отговарям. Тоест не отговарям само на членовете в канала ми. Продължаваме напред. Пета задача е за поправка на текст. Поправете грешките в текста, правописни, пунктуационни и при членуването, като имайте предвид, че на изпита имате също такава задача, само че с повече грешки. Тук нарочно не съм казал колко са грешките, т.е. не съм ги посочил, за да видим колко бихте успели да редактирате и след това ще дадем верните отговори. Аз сега просто ще прочета текста, вие ще имате шанс да си поставите видеото на пауза, за да огледате внимателно текста, ако искате можете дори и да си го препишете. Дори ако гледате това видео в час по български език и литература в училище, ви съветвам учителя да спре видеото, за да може учениците да препишат текста и след това да коментирате грешките, които са намерили всички. Чета. Тези дни много разсъждавах над промените, които предстоят в моя живот. Само след няколко месеца ще отида да се обучавам в ново училище и вероятно няма да познавам съучениците си. До сега не съм сменял училище и с мъка ще се разделя с моите приятели. Давам секунди, вие може да спрете видеото, както казах, а аз пускам верните отговори след 3, 2, 1. Така, виждаме на първо място запетаята след тези дни, трябва да я премахнем. Защо? Защото запетая не се поставя
след обстоятелствено пояснение. След фраза, която отговаря на въпроса кога, не се поставя запетая, освен ако не е обособена. А за да е обособена, вижте видеото обособени части, кога се обособява такава фраза. Втората грешка е разсъждавах с З и С. Тук гледаме думата разсъждавам. Корена е съдя, нали, да съжд. Ето корена, а представката е раз. Така се получава З до С. Раз, съжд, авам. Да разсъдя, да разсъждавам. Третата грешка е свързана с употреба на и кратко. Промените, които предстоят. Всъщност тук думата които взема рода и числото на думата преди нея. Промените е в множествено число, затова които също е в множествено число. А думите в множествено число в български език не се пишат с и кратко, а се пишат с и. Имам страхотно видео за и кратко, може да го видите в YouTube канала ми Ивелин Димитров. Убеден съм, че ще ви бъде много полезно за бърз преговор. Така че това е третата грешка, а четвъртата е моя живот с кратък член, а не с пълен. Тук лесното правило с той и него предстоят в него, в моя живот. Всъщност изисква членуване с кратък член, тъй като думата не е подлог. Може да видите видеото ми членуването от А до Я. Абсолютно всички правила за членуването са засегнати. Кога трябва да членуваме, как трябва, кога има двойно Т, кога членуваме с Ът, кога с Яд. Така че вижте членуването от А до Я в YouTube канала Ивелин Димитров и аз така ще ви насочвам кои видеа да гледате, за да можете да се справите отлично с предстоящия изпит и с изпитвания в училище. Например, видеото е редакция на текст, което е заключено само за членове, ще ви помогне да се подготвите отлично за редакцията на текст, да гледате всякакви грешки в него. Ние продължаваме обаче с следващото изречение, а вие обмислете сериозно възможността да станете член и да имате достъп до различни видеа. След малко ще ви кажа и малко повече за членската програма. Нека да довършим тази задача. Само след няколко месеца ще отида да се обучавам. Пета грешка. Не обучавам, а обучавам, защото уча е корена уч, а представката е об. Представката в български език е об. Може да видите видеото за правописни грешки, правописна грешка за матура в YouTube канала ми. Тук корена е уч, затова се пише уч по средата, а представката е об, затова тя се пише с о. Следващата шеста грешка е съучениците, се пише с Ъ, защото представката е С. Корена отново е уч, с ученици, не са ученици, защото представка са няма. Пример за други думи с представка с е, например, с граждан или пък с бирам. И така си правим проверка, че представката с се пише с С и Ъ, а не с С и А. Следващата седма грешка до сега се пише с лято. Това е сложно писане на наречия до сега, които се състоят от предлог, както е тук до, и наречие сега. И новата дума, която също е наречие, се пише с лято. Осмата грешка е с мъка, а не с мъка. Правилото за с и с мисля, че е елементарно. Така че директно го споделяме само. Деветата грешка отново е липсваща запетая. Т.е. не липсваща, ами запетая, която трябва да премахнем. Ще се разделя с моите приятели. Няма нужда от запетая. А при запетаите правилото е следното. Ако няма нужда от запетая, то тогава не трябва да пишем. Т.е. забранено е. Ако не може, е забранено. А ако има правило, то тогава е задължително. Да обобщим. При запетаите или е забранено, или е задължително. Така че ако не знаете правило, по което трябва да се сложи запетая не дейте да поставяте. И моите с и, а не с и кратко, отново в множествено число. Това е 10-та грешка. Вижте видеото и или и кратко, ако не сте наясно с това правило, но аз лично се надявам, че сте успели да намерите и 10-те грешки. Вижте колко кратък текст, а пък всъщност цели 10 грешки. Надявам се, че сте се справили отлично. Ние продължаваме напред, като преди това искам да ви обясня само какви са ползите на членството в YouTube канала Ивелин Димитров. Всъщност от една страна, ако решите да станете членове, освен че ще ми помогнете да се развивам и да правя допълнителни и безплатни видеа за всички, така ще имате и вие самите достъп до различни преимущества. Например, ако сте просто дарител с най-ниската цена на месец, вие може да останете дарител и много време,
тогава ще имате достъп до някои заключени видеа и просто ще покажете, че ми харесвате. Тук реших някои от заключените видеа, които по принцип ги пускам за фенове, да ги пусна и за дарители, за да има все пак нещо насреща. Но с това вие показвате своята подкрепа към всичко това, което правя. За ниво фен, всъщност, ще имате достъп до доста заключени видеа и тук там е някои лайфове, за да видите просто какво е да си отличник. Защото според мен, доброто ниво тук е отличник. То съдържа абсолютно всичко от ниво фен и дарител. Отново ще ме подкрепите, отново ще имате достъп до записи на видеа и от някакви отстъпки и ранен достъп до клипове. Но всъщност ще имате записи на лайфове с пробни матури и с упражнения за матура, както и лайфове само за членове. Така че може да пробвате да си направите членство на ниво отличник. Дори за няколко месеца ще ви помогне да се приготвите отлично за матурата, защото съдържа изключително много записи с обяснения. Съветвам ви да го направите. Докато ниво скъпоценност е малко по-специфично, до сега не съм имал членове с ниво скъпоценност, но там ще има малко повече екстри. От типа на това, което искате да видите, ми пишете и аз създавам видео по ваше желание и ще отговарям на запитванията ви, което казахме, че правим и за другите, но мислям, ако има хора на ниво скъпоценност, да им правя някаква консултация от типа на 10-15 минути ежемесечно, така да се чуваме, да видим какво харесват, какво не харесват и какво друго искат да видят и дали нещо не им е ясно. Така че това исках да ви кажа. Станете членове в канала, дори за 1-2 месеца ще помогнете много за моето развитие, за да продължа да правя такива видеа както за вас след време, така и за другите след вас. Продължаваме сега с малко литература. Шеста задача. Кое качество не е присъщо на бранителите на върха в опълченците на Шипка? По точка А. Непримиримост. Б. Родолюбие. В. Себеотрицание или Г. Отчаяние. За да отговорим на този въпрос, първо трябва да се присетим кои са бранителите на върха. Всъщност това са опълченците. И кое от качествата не е характерно за тях, според вас? Давам отговора след 3, 2, 1. Мисля, че е ясно, че отчаянието не е присъщо, защото те са истински герои. Те защитават родния връх на цената на всичко. Не се примиряват с робството, затова по точка А е грешен отговор. Освен това, те обичат своето отечество и са готови да се жертват за него, затова и по точка Б, родолюбие, отговаря. А себеотрицание означава качеството да се откажеш от своите собствени нужди в името на нещо по-голямо. Тук опълченците се отказват от, да речем, своето спокойствие, от своя щастлив живот, за да се борят за родината си. Т.е. те се отричат от себе си. Затова качеството себеотрицание е характерно за тях. Можете да гледате и видеята ми литература за НВО. Те са 2 видеа. Едното е за 5 и 6 клас, а другото е за 7 клас, за творбите, които влизат в материала за външното оценяване. Достатъчно дълги са да видите основни неща за всяка творба, теми, герои, мотиви, цитати, автор и жанр. Продължаваме напред с 7 задача. Срещу заглавието на творбата запишете жанра и автора й, като тук ще дам няколко секунди да ги погледате и ще действаме ред по ред. Първият ред е българският език и хайде да посочим кой е жанра и кой е автора на творбата. След 3, 2, 1, жанрът, разбира се, е ода, а авторът е Иван Вазов. Ако не знаете какво е ода, това е стихотворение за възхвала и българският език и опълченците на Шипка са примери за ода в 7 клас. Може да видите и краткото ми видео жанрове за матура. В рамките на 3 минути разглеждам всички жанрове за матура и това видео е подходящо както за 7, така и за 10 и 12 клас. Ние продължаваме с Серафим. Какъв е жанра на творбата и кой е неговият автор? След 3, 2, 1. Разбира се, че това е разказ от Йордан Йовков. Какво прави една творба разказ? Една творба е разказ, когато има една централна случка в нея и малко герой и кратко време. Спомняме си, че разказа Серафим всъщност се развива в рамките на не повече от един ден. Има 2 основни герои, Серафим и Енио, и трети спомагателен герой Павлина. И съответно една основна случка там,
конфликтът, който се поражда, когато Павлина иска пари от Еньо и неговото разрешаване. Но ако не сте чели разказ за Серафим, не искам да ви развалям удоволствието от това да го прочетете. Добре, и за До Чикаго и назад, което беше едно от първите ми видеа, между другото. Дайте да видим кой е жанра и автора. След 3, 2, 1. Разбира се, че това е пътепис от Алеко Константинов. Ако искате да си припомните за откъса от чикагското изложение, може да видите видеото ми, което се казва До Чикаго и назад. Всъщност аз имам видео и за българският език, така че може да ги разгледате в плейлиста за 7 клас. Ние продължаваме напред с 8 задача. Кой от цитатите от една българка съдържа портретна характеристика? Портретна характеристика. Чета. По точка А. Тя беше жена около 60 годишна. Висока, кокалеста, мъжка на вид. Б. Спеше и манастирът, глух и пустинен. В. Тя беше много смутена. Тя не посмея и не можа да се посъветва с сприхавия калугер. Или Г. Но полуумрялото дете оживя и сега е здрав левент и се нарича майор П. В кой от цитатите всъщност характеристиката е портретна? След 3, 2, 1, разбира се, че по точка А. Какво значи портретна характеристика? Портретна характеристика означава да се покаже външния вид на даден герой, т.е. като един портрет, как той изглежда. Тук виждаме възраст, височина и тяло. Телесни характеристики. Ако искате да видите накратко съдържанието ми за една българка, вижте видеото една българка за 5 минути. Ако искате да се упражните за една българка, имам видеотест специално за тази творба. Така че вижте тези видеа. Ние продължаваме напред с 9-та задача. Запишете за кой герой се отнася всяко описание. От 5, 6 и 7 клас са героите. Първият герой. Най-авантюристичният хъш, който успява да занесе на Левски важно писмо. Кой е този герой? Носи на Левски писмо. 3, 2, 1. Разбира се, че това е македонски. В 10 глава на Немили Недраги. Вижте плейлиста ми Немили Недраги, между другото, за да си припомните основни моменти от творбата. Втори герой. Момче, което на 12 години решава да поеме по бащините стъпки и да стане хайдутин. Това, ако не е подсказка. Давам отговора след няколко секунди. Вие не забравяйте, че ако искате да поразсъждавате, трябва да натиснете екрана, за да спре. И след това, когато сте готови, тогава да го натиснете отново, за да продължи. Верният отговор тук е, разбира се, сетихте се, че това е Чавдар от Хайдути баща и син. И жена, изпаднала в отчаяние, която търси финансова помощ от своя кръстник. Коя е тази жена? 3, 2, 1. Разбира се, че това е Павлина от разказа Серафим. Надявам се, че тук сте успели да отговорите правилно. Ако не сте, вижте видеята ми Литература за НВО, част 1 и част 2. Ще ви бъдат изключително полезни в подготовката ви за изпита. Така че гледайте ги, споделяйте ги и ги коментирайте. Ние продължаваме с последната задача за теза, така да се каже, защото това не е истинска теза, реално погледнато. Но нека да ви я видим. В текст от 3-4 изречения запишете какво внушават следните думи от Напрощаване в 1868 година. Пътят е страшен, но славен. И макар реално тук да не се иска да се пише теза, ние за удобство казваме, че тази задача изисква писане на теза. Действително това не е точно теза, това е кратък коментар с внушения от цитат, от творба. Така че тук гледаме цитата "Пътят е страшен, но славен". Аз имам видео, което се казва "Ах, тези", което е заключено само за членове на ниво фен или по-високо. Това видео ще ви помогне в съставянето на свои собствени тези. Но в момента искам да ви покажа един примерен текст, който е от помагалото "Стъпка по стъпка" на Весела Кръстева, което ви приканвам да си вземете, защото то може да ви помогне изключително добре да се подготвите за това как да пишете такъв тип коментари на откъси от литературни произведения. Ето го примерния отговор на Весела Кръстева. Финалната част от стихотворението на Христо Ботев "Напрощаване" в 1868 година включва мотива за избрания от бунтовника път.
От висотата на своята духовна зрялост, Ботевият лирически герой осъзнава себеотдаването в името на най-светлия човешки идеал – свободата, като единствено достойно поведение. Борецът прави своя категоричен избор, поемайки по страшния, но славен път на борбата. Страшен, защото води към физическата смърт на героя, но и славен, защото постигнатата по пътя на саможертвата духовна свобода ще остави трайни следи в паметта на народа. Какво харесвам аз тук? От една страна, действително, освен че отговорът, така да се каже, хубав, ние трябва да разберем какво прави този отговор хубав, за да можете и вие да пишете такива отговори. На първо място е посочено от коя част на творбата е този цитат, финалната част. От друга страна, този отговор е фокусиран изцяло върху откъса, който сме посочили. И този откъс, всъщност, ние трябва да разглеждаме. Не трябва да пишем какво знаем по принцип за творбата, а трябва да разглеждаме конкретния откъс, който са ни дали. Затова тук ключовите думи пътят е страшен, но славен са разгледани и път, и страшен, и славен. Направен е и коментар на това, защо лирическият герой се държи достойно и какво е неговото убеждение, че макар пътят, така да се каже, да е страшен, нали, тук да преповторим думите на автора и на лирическия говорител, че пътят е страшен, всъщност какво означава това? Това е разгледала Весела Кръстева тук и защо всъщност пътят е славен. Може да видите този отговор, да си харесате ключови думи и вие да напишете отказ, т.е. някакъв коментар по този отказ. По този начин ще постигнете огромен успех. Весела Кръстева в своето помагало стъпка по стъпка е написала много подобни, т.е. не много подобни, ами много такива отговори, които съдържат внушенията на даден цитат. Съветвам ви да си го вземете, да го разгледате, наистина ще ви бъде изключително полезен, полезен инструмент в подготовката за изпита в 7 клас. А освен това, ви припомням, че да си член в YouTube канала ми Ивелин Димитров има много предимства, като например някои видеа от типа на Ах, тези или редакция на текст, как да преборим преразказа и много други, които са дълги, хубави и обяснителни. Но дори да не сте членове, пак може да разгледате някои безплатни видеа. Въпреки това, членството си струва и силно ви съветвам да станете членове дори за 1 месец. Ако това видео ви е допаднало, може да го изпратите на свои приятели, съученици, учители и всички, които се интересуват от националното външно оценяване в 7 клас, за да помогнете да се справят отлично на него. Благодаря ви, желая ви приятен остатък от деня, супер сте, готини сте, уникални сте, аз съм Ивелин Димитров и разгледайте и очаквайте още видеа. До скоро!